Тавал. Продолжаваме от шефа Барли Варият и неговата шефка Румена. За най-щастливите родители, най-вече за малкия принц Живко и за всички от фамилията, за всички гости. И 20 точки за Славей студио, най-доброто студио. От шефа, от най-добрия майстор от Барли Варият и от неговата шефка Румена. За виновника, за малкия Живко, за всички гости, за цяла фамилия. Беше време, музичкаки, най-вече за малката принцеса, за малката Меги, сърцето на дедо и на баба, да ни е жива и здрава. 100 лева от Сашо и 60 лева от Владо за виновника, да са живи и здрави. И да. Да, 6 единица. Катаро Зорало Кумо, Сабе Пеенки, Сабе Паренки, от Кумо Чико, за своите брати и за своите сестрички, а Катаро Пея, Сабе Парешки Кумоски, и от Румена, за най-обичаните родители. Дедо Ристо, за малкото Меги и Яша и за нашия брат, за най-добрия майстор. Нека да поздравиме и Стойна, която се намира Кате Симой. Германия, за принцеса Стойна е Мамако и Ло и Яша. От Барли е майстора на всички времена. 50 точки за оркестъра и от мама Румена, Печаиги и най-вече за сърцето на бабата, за матката Меги, таката родино, о шампиони, о Зурало, Маросе Рави, те майсторески за своя шеф, за шефа на всички шефове. И от дядо Мишин още 20 точки, Меча Меги, задмилно коленке за цяла фамилия. Kaisinya fakir mage mete abab kaisinya mana shalyo me akida fetrichki pere zavucho poreche turchina nasha dogar tukili kirge koti kodi nester perya fakir mage kaisinya Oh,
Segundo. Yasha, Snishka, Yasha, tu ke kila bab, oh oh, lele ke daya ke, lele ke stena ke. Idai si stena ta oda pejares, kate te pire so te kires. Idai ta oda ji tu te lisi te janes je si. Обрена върха, да се ви жива и здрава, принцесо! И още 20 точки от кралицата! Ема Мако Мило и Снежка, обаждане и отстойничка от Германия! Педаяке е патрон как е! Ма стоя не мога боли! Lele pedaya sa, da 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 da.